Хей, здравейте! Искате ли да бъдете наистина като истинския дядо Коледа? Човека, който има възможност да подарява подаръци на всички свои познати роднини и приятели. Да има тази възможност. Мили приятели, мисля, че сега ще ви споделя начина, по който може наистина да правите подаръци без да се притеснявате колко струвате, дали имате пари. Защото няма как да мислите за това. Вие ще имате все повече и повече. Ето ви начина. Първо, знаете, че дядо Коледа, определено има възможност да подготвя подаръци. И това чувство да получаваш подарък е супер, всеки го харесва и обича. Ето тук сега с нещо подготвяме подаръци на нашите роднини. Знаете ли какво е удоволствие ти да имаш възможност да подаряваш на всеки един член от семейството си подаръци? Преди години не сме имали тази възможност, мили приятели, затова за нас е голямо щастие, удовлетворение и благодарност, че имаме тази възможност и именно точно това искам да ви направя се причастен самата емоция. Самото опаковане на подаръците е прекрасно удоволствие за Снежето. Аз не се занимавам с това, тя се занимава, но виждам какво удоволствие доставя. Да създава уют, красота и така удобство в дома. И това опаковане на подаръци носи удоволствие също толкова голямо като самото получаване. Но даже мисля, че да ви кажа честно, последно време разбирам. Какво ще кажеш, Снеже? Не е ли най-голямото удоволствие ти да имаш възможност да подаряваш и да виждаш отсреща сияйните очи на човека от удоволствието и изненадата и благодарността за това, че получава подарък? Аз мисля, че за мен последно време това е най-голямото удоволствие. Не да получавам, а по-скоро да мога да подарявам и наистина да подарявам. Честно да кажа, това ми е една от големите мечти. Да имам достатъчно средства във всеки един момент да подаря подаръци на човек, да подаря подарък, който знае, че човек много харесва, било за личен празник, а по Коледа искам на всеки един, с когото се видя, да подаря макар и малък бомбон, шоколадче, каквото и да било, защото това ми носи огромна радост. Чувствам се толкова благодарна и щастлива от това, че мога да доставя макар и мъничко радост, топлина и любов за всеки един. Ето ви, сега като Снежето ми споделя това, се сещам за още един начин. Ето един от начините също да си купим щастие с парите. Както в предно видео ви разказах как може да си купиш щастие с парите, ето ви също един от начините да си купите щастие. Да зарадвате някой човек, който няма възможност или изобщо не очаква подаръци. Да го зарадвате и да му подарите изненадващо подарък. Дори и на непознат да е. Това е... Нямате представа какъв адреналин, какво удоволствие. И точно сега ще ви кажа, че в следващото видео на всеки един от вас искам да ви споделя, очаквайте, ще ви дам 3 стъпки как да имате възможност да подарявате подаръци без да се притеснявате за парите. Или как да имате минимум 1000 лева на месец допълнително в разстояние на 7-8 месеца с усилия от 15-20 часа на седмица. Ето, искате да бъдете дядо Коледа, вие сте и винаги може да бъдете, ако наистина се пожелаете, положите усилие, това е възможно. Благодарен съм за тази възможност, това удоволствие неописуемо. А като имате предвид, че преди не сме имали, както ви споделих. Мили приятели, хубава вечер и така весели празници от сега мога да ви пожелая, но ще се чуем пак, ще се видим за по-интересни видеа и случки. Приятна вечер!